Здравейте, приятели! Казвам се Веселин Криловски и съм експерт по балансирано хранене и собственик на кабинет за хранителни режими и натурални добавки град Пазарджик, читалище Виделина. Започваме едно доста амбициозно начинание и вие имате честта да сте част от рубриката на BioExperts и Клуба за кристално здраве. Ние нарекахме универсалния пътеводител за природосъобразен живот. Тук, разбира се, ключовата дума е природосъобразен, защото според нас няма как човек да бъде здрав, ако той не се съобразява с това, което природата ни дава. Така че започваме тази серия от видеа. Доста се чудихме с коя тема по-конкретно да започнем, дали да бъде то имунна система, дали да бъде знания за нутриенти, витамини, минерали. В крайна сметка се спряхме на тази така наболяла тема напоследък, стресът. Всеки от нас поне веднъж в живота си е чул думата или изречението всичко ти е на нервна почва. Има една много хубава шега, че всичко почва на нервна почва и завършва в обикновена почва. Това наистина е така. Защо проблема с стреса е толкова важен? Това ще разберем малко по-нататък в видеото, когато наистина се изясни какво точно е стреса и как всъщност тялото ни отговаря на дразнения от заобикалящия ни свят. Изключително подценявана тема, дори от медицински лица, просто вече като не знаят откъде идват проблемите, казват всичко ви е на нервна почва и с тази диагноза се приключва. Нали, въпрос. Ние обаче тук отваряме скобата. Какво всъщност е това нервна почва, как да го контролираме този стрес и разбира се доста неприятните последици от него. Паника, атаки, чувства на депресии, тревожности, облеченост, мускулни тремори. Изключително много симптоми има свързани с стреса и както по-нататък ще разберете, много от симптомите, които ние смятаме всъщност за проблеми и болести като цяло, са всъщност симптоми на така наречения натрупан акумулиран стрес или както ние тук ще го наричаме адреналинова умора, адреналиново изхабяване, кортизолова резистентност. Това са правилните термини, които се свързват с проблемите с стрес. Справянето с акумулиран стрес е много повече от просто успокой се, карай го спокойно и всичко ще е наред. Не е толкова просто. Само човек, който не се е сблъсквал наистина с крайните ситуации от тези адреналинови дисбаланси и кортизолови резистентности, за които ще стане въпрос, само той не знае какъв сериозен проблем е това. Емоционалният стрес изобщо не е за подценяване, но той е само част от цялостния проблем. Има така наречения трите стълба на стреса или трикарката табуретка. На първо място, разбира се, е психосоматичния стрес. Това е как ние реагираме на заобикалящата ни среда. Основно двете емоции. Страх, който активира кортизола, и гнева, който активира адреналина. Много просто казано, по-нататък ще разберете, че не е чак толкова просто. Естествено, това е психосоматичния стрес или емоционалния. От друга страна, разбира се, биохимията вътре в тялото. Това са правилните хранителни режими, изобщо всичко, каквото вкарваме в тялото си, било храна, добавки, билки, есенциални масла и всичко останало, което идва от природата, както разбира се и лекарства. На трето и не на последно място, това е опорно-двигателния стрес, липсата на движение, липсата на раздвижване, определени болки, дископатии, контузии, травми след катастрофи, всяко едно нещо, което е свързано по опорно-двигателната система, може да причини сериозен стрес. И когато обикновено нещата психосоматично идват с натрупан стресов живот, след тежка загуба, да кажем, тежки емоционални преживявания, като се свържи това с неправилното хранене, като се свържи това с липса на движение или проблеми по двигателната част, се получава така наречената перфектна буря, която прави тези дисбаланси, както ние по-скоро ги наричаме. Сега, разбира се, на първо място обаче трябва да имаме разбирането за стрес. На второ място, правилно хранене. Тук не ги изброяваме по важност, тук просто за хората да го знаят. Правилни упражнения, правилни движения, дихателни техники, изключително мощно средство справено, особено с паника атаки. Подобряване на съня. Съня директно и индиректно подобрява или засилва симптомите на акумулирания стрес. Правилно използване естествено на натурални добавки, всякакви билки, есенциални масла. Доста спекулации има в интернет. Кое помага, кое не помага. Тук много подробно ще разгледаме кои наистина са витамините, нутриентите, хранителните елементи, билки, есенциални масла, които помагат при стресовия режим. И разбира се, на последно, но не на последно по значение, контрола на емоциите, което също не е лесна задача. Но ще го засегнем в по-нататъчни видеа. Започваме с разбирането за стрес. Стресът не е просто емоционално състояние, а това е истинска физическа реакция на тялото към някакъв дразнител, външен дразнител. То външен дразнител може да е реален, земетресения, пожар, крадец насреща, среща с диво животно, мечки, тигри, лъвове. Това е
сериозния експект, това е нормалният стрес, както аз го наричам, или това е реалният стрес. Разбира се, има и въображаем стрес, такъв, който ние си причиняваме сами. Това са притеснения, финансови затруднения, неуспехи в любовния ни живот, ако щете, проблеми с деца, проблеми с роднини, обикновено са проблеми с роднини, които ни докарват изключително сериозен въображаем стрес, както го наричаме. Той е въображаем, но да реч не е нереален. Но най-общо казано, това, което прави стресът мобилизира тялото ни за отговор към непосредствена опасност. За да разберем как точно работи тялото, трябва да разберем двата основни режима на тялото, или по-скоро на вегетативната или на автономната имунна система. Това е симпатиковия и парасимпатиковия дял. Тук отзад се вижда така едно инфотабло, в които са изобразени симпатикова и парасимпатикова нервна система. Това са двата основни компонента. Всеки един от нас трябва да разбере едно много важно нещо. Ние имаме в тялото си имаме един превключвател. Това е просто един бутон, който е или на позиция 1, или на позиция 2. Няма как да се изключим, няма как да минем на позиция 3. С една дума, или сме в симпатикова нервна система, или сме в парасимпатикова нервна система. Какво обаче означава вегетативна и автономна? Това също е нещо, което трябва да се разбере. Знам, може би тук ще ви бомбардирам с терминология, но повярвайте ми, ще стане малко сложно преди да стане просто. Нали? Опитваме да упростим нещата и да съберем и да синтезираме цялата информация, за да бъде лесно смилаема за хората. На първо място, какво е автономна имунността? Защото е авто. Авто означава, че си на автопилот. Това са нещата, които ние съзнателно не контролираме. Това са огромен наброй функции на тялото, които ние дори съзнателно не отчитаме в нашия живот. Това е контрол на температурата. Изключително важно нещо. Да поддържа температурата в тялото винаги на 36 и 6-7 при здраво тяло. Това е контрола на отделителната система. Това е контрола на всякакви видове лубриканти. Това е слъзните жлези. Това са слюнкоотделянето. Това е при полов контакт, нали, ако щеш, лубрикацията. Повишаване, понижаване на кръвната захар, стесняване на кръвоносни съдове, отпускане на кръвоносни съдове, разширяване на очите, на зениците, свиване на зеници. Всички тези процеси се ръководят от така наречената вегетативна или автономна нервна система. Това е така наречения автопилот. Автопилота си има две основни функции. Тук продължаваме, нали, с двете основни функции симпатиков и парасимпатиков режим. Така, започваме с симпатиковия режим, по-известен като така наречения бой или бягство. Нали? Режим на бой или бягство. Аз го наричам режим на оцеляване. Защо това е, може би, един от най-важните режими, които трябва да разберем функцията му, за да разберем справянето с стреса? Просто защото от гледна точка на тялото това е основен приоритет за оцеляване. Много хубава функция на нашите тела е умението да степенува или приоритизира нещата по важност. Един въпрос. Знаем, че всички говорим имунна система, колко е важна нашата дългосрочна защита. Но когато срещу нас има мечка, си в гората и срещу теб скочи мечка, тялото изобщо не го интересува, а и вас не би трябвало да ви интересува вашата дългосрочна защита от бацили и от микроби. Имунната система веднага бива изключена, за да може да се даде важност на по-важните процеси, които да ти дадат максимален шанс за спасение в тази стресова ситуация. Така наречения бой или бягство или режим на оцеляване е важен. Как той рефлектира върху абсолютно всички видове органи. Започваме от горе надолу. Очите. Разширява зениците. Търсят опасност. Да, обаче това в последствие изморява очите, което е проблем. Какво се случва, когато имаме реална заплаха срещу нас? Да кажем, вървим в гората и срещу нас изкача див звяр, мечка, например. Естествено, че веднага се активира така наречената симпатикова нервна система. Какво означава това? Тялото започва да секретира кортизол. Кортизола, по-известен, нали, като хормон на страха, какво ни кара да избягаме от опасността. В следващото наше видео ще засегнем малко по-подробно как точно работи симпатиковата и как работи парасимпатиковата нервна система, как най-добре да се научим да разбираме кога сме в единия режим и кога сме в другия режим и как естествено най-добре да изключваме и да преминаваме в режим на покой. Така че до следващия път очакваме ви отново с нас BioExperts и Клуба за кристално здраве с нашата рубрика за универсалния пътеводител за природосъобразен живот. Благодаря ви!